Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour 2017. Ето ме и бекстейдж с балета на турнето Coca-Cola The Voice Happy Energy. Това е балет нова. Здравейте, хора! Здравейте! Как сте? В момента, значи, хващам ви веднага, след като слезнахте от сцената на последния ни летен концерт в Бургас. Как е настроението? Уникално, много яко, няма такава емоция, хора! Питай ме как съм. Как си? Мокър. Мокър, да. Без кръст, без крака. Беше повече от уникално, защото не случайно Бургас е един от многото, не от многото градове, един от всъщност Варна и Бургас са градовете, в които се правят тези морски концерти. Беше супер яко, така както и във Варна, така както във всеки друг концерт и град. Но за мен лично Варна и Бургас са ми по-специални, тъй като аз съм израснал на това място. И да, не се разливам, много беше яко. Определено ти, ако искам всички да опишете турнето с една дума. Първото нещо, което ви хрумне, една дума. Адреналин. Аз бих казал уникално, колкото и клиширано да звучи. Емоция. Открадна ми думата. Давал емоция. Добре, искам да ми кажете, има ли си всеки един от вас любим спомен от турнето до момента? От това турне. Аз имам любим спомен и това е когато в Пловдив две момичета сестри ми подариха един плакат и беше много яко за мен, аз се почувствах много така специален и това ми беше един от най-хубавите спомени в турнето. Ами ние за нас може да кажем, че всеки един концерт е един уникален спомен за нас и уникално преживяване. За мен пътуванията, сцената, всичко това с тези готини хора, готини изпълнители, готината публика, всичко е много яко. Екипа просто е уникален. Добре ли се чувствате в екипа ни? Да. Добре, да. Аз искам да кажа, че това е наистина, ние сме си едно семейство всички заедно, които пътуваме всяка година. Горе-долу по същото време по турнетата на The Voice и вече на Coca-Cola, защото две години вече сме обединени и смятам, че ставаме все по-добри с всяка година. А вие? Да, разбира се. Аз както обичам да казвам, най-доброто предстои. Балетно! Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour 2017.